Здравейте! Решихме да пуснем едно малко по-различно видео, поради две причини. Едната е, имаше много голям интерес за аудиото, доста хора искаха да го видят в движение, искаха да го чуят. Айде да ходим да го мием. Казахме, че има две причини, поради които пускаме това видео. Причина номер 2 е официално пускаме нов проект. Можем да се похвалим с нов проект, който за момента няма да ви казваме какъв е. В следващото видео, което ще бъде съвсем скоро, ще ви го покажем. Днес можем само да ви покажем малка част от света. Я да видим какъв цвят е сега. I'm feeling good. Висока скорост. Не, трета да прекъсвач. Вика, ще карам полека. Леко ще му дам, викам, Васко, давай колкото му. Давай, махнахме ли плаката? Махнахме ли? Тези моменти ще ги помня. Ето е най-якото в един автомобил. Зато и са тези коли. Да им даваш газ, да ти оставят добри спомени, защото минава време, я продадеш, я нещо друго стане, оставят ти накрая само спомени с човека. Зато и пичове, карайте си колите. Така, не ги дръжте в гаражите тези коли. Не, че аз нямам минут, дето не я държа в гаража. Не ги дръжте в гаража тези коли, карайте ги, радвайте им се, зато и сте ги правили. Айде, чао от нас! Ако искате, може да се опитате да познаете какъв е автомобила под покривалото. Ще ви покажем ето този детайл, който се вижда какъв цвят е автомобила. И в следващия епизод ще разкрием началото на целия проект.